Добър вечер, уважаеми зрители. Днес е 19 януари 2017 година. Денят е четвъртък, часът е 17:30 и вие сте с първото за 2017 година издание на правно-образователното предаване по закон и съвест на телевизия Черно море и с мен адвокат Бранимир Балачев. Естествено, използвам първата ни среща в ефир, за да пожелая на вас, многобройните зрители на телевизия Черно море и на нашето предаване по закон и съвест, преди всичко да сте здрави, ви и вашите близки, и ви пожелавам да имате успех през цялата година за всяко едно добро начинание, което сте решили да извършите. Надявам се, че ще бъдем заедно и с вас по време на всяко едно предаване, в което и през тази година ще се стараем да ви информираме за новостите в законодателството, ще ви срещаме с интересни личности, както от съдебната система, така и от законодателната и изпълнителната власт. Ще се стараем да разказваме пред вас всички интересни случаи, тъй като ще разширим и нашата рубрика «Разследване по горещи и студени следи». Разбира се, ще се посмеем и на най-новите вицове за служителите на Тимида. Ако трябва да определим кое е събитието на тази седмица, безспорно това е днешния ден, 19 януари 2017 година, денят в който се закълна пред българския парламент новоизбраният президент Румен Радев. Това е петия президент в новата история на България след 10 ноември 1989 година. И интересното за него е, че беше избран с едно много внушително мнозинство, което даваше и дава надежди на много хора и отляво и отдясно, че всъщност може би сме намерили президента, който ще бъде и ще изразява и ще защитава интересите на всички българи. Надяваме се, че той ще ни представя достойно и в Европа, и в света, за да може България действително да стане такава, каквато всички ние желаеме. Благоденстваща, добра, да няма бедни и болни хора и да можем да разчитаме на подкрепата на държавния глава и на неговия екип. Първите послания, които той отправи днес след заклеването си като президент на България, мисля, че бяха положителни, с грижа към социално слабите, с потвърждаване на приоритетите на България като член на Европейския съюз, като член на НАТО и същевременно с желанието новия президент и неговия екип, доколкото имат правомощията за това, да поддържат добри приятелски отношения с всички страни в света, с оглед на едно по-добро икономическо сътрудничество с всички държави, от което безспорно да спечели българския бизнес и българския народ. И както се казваше в един филм, да се надяваме, че след встъпването му в длъжност в понеделник 23-ти ще видим и първите му фактически действия. Надявам се те да бъдат в интерес на българския народ. Това, което чухме със сигурност е, че 43-тия парламент отива в миналото, че той така или иначе не свършвайки много от своите задачи, които си беше поставил при неговото консолидиране преди 2 години и половина, е, че и всички задачи ще останат за следващия парламент. Надявам се, служебното правителство, което ще бъде назначено, то ще бъде знаково. От него много неща, може би, ще разберем в междуредието при неговото обявяване. Надявам се, то да допринесе за едни честни и почтени избори и своевременно съставяне на едно правителство, стабилно, отговорно по отношение на българите и българските граждани. Какво имаме днес в исторически план? Струва ми се, че не мога да подмина една дата. 19 януари 1989 година, може би по-възрастните от вас се спомнят. Това беше една дата, в която френският президент, който е социал-демократ
или социалист, както казват Френската социалистическа партия, покани 12 български интелектуалци на разговор при посещението си в България. И ми се струва, че това беше една от началните точки, които даде старт на демократизиране на процеса в България и слагане точка на едноличната власт на тогавашната българска комунистическа партия. Създаде се едно общество за доброто на българския народ. Друг е въпросът доколко след 27 години можем да твърдим същото. Интересна дата е, ми направи впечатление, 19 януари, далечната 395 година от новата ера, когато Римската империя се разделя на две. Направи ми впечатление не заради друго, а за това, защото разделянето, както на една държава, така и на един народ, винаги са били начало на пагубния и край. Така стана и с Римската империя. Интересна дата, между другото, е и 19 януари в един друг аспект, че на 19 януари 1990 година, тези, които, пак казвам, са малко по-възрастни, се спомнят, беше за да арестувам и вкарам в ареста Тодор Живков. Другият въпрос е, че делото по отношение на него влезе в съда и той там беше оправдан напълно, според мен, не успяха да докажат, че той е имал някакъв личен интерес при управление на българската държава. Няколко рожденници има с днешна дата в различните години. Един от великите български генерали от Третата българска държава е роден на днешния ден. Това е Георги Вазов, брат на Иван Вазов. Роден е мафиота Ал Капоне. И интересно, на днешния ден е родена и Мишел Обама, за която, ако тези, които следят новините с прекратяване и привършване на неговия мандат, оказва се, че тя е по-популярна от своя съпруг в Съединените американски щати. Какво смятам да ви представя в първото за годината предаване? В рубриките «Що е Темида» ще съм поканил главен асистент по конституционно право Иван Байков, с който искам да поговорим действително за тези въпроси, които според мен останаха неизчистени в общественото пространство. Първо, възможно ли е настоящия парламент да удължи своя живот и това да стане със санкцията на новия, новоизбрания президент? От една страна, какво всъщност е конституционното задължение на новоизбрания президент, какво представлява служебното правителство и в какъв срок трябва да се насрочат изборите. Все въпроси, които ще намерим отговор с господин Байков, който според мен дава едни изключително мотивирани отговори, за разлика от много титлувани личности, които съм слушал в последно време по различни медии. В рубриката «Новости в законодателството» ще коментираме промените в закона за движение по пътищата. Нещо, което интересува много хора, тъй като промените са драстични, изключително високи глоби, сваляне на номера, взимане на талони и какво ли не още. Ще го коментираме с колегата Николай Балачев, който се занимава с тази материя. Надявам се да успеем в краткото време, което най-вероятно ще имаме, да разясним поне най-важните промени, които са гласувани и публикувани в 101-и брой на Държавен вестник и влизат в сила от 23 януари тази година. Ако остане време, тъй като темите са обемисти, в разследването по горещи и студени следи съм приготвил, ако не днес, то в следващото предаване задължително ще го направя. Искам да ви представя един друг поглед на делото Анита Мейзер. Едно дело, което вълнуваше варненската общественост през последните 6-7 месеца, в който някакси мимоходом по съкратена процедура, като че ли се замете и не стана ясно какви са причините и условията за смъртта на този млад човек и доколко е виновна и въобще има ли състав на престъпленията, за които тя е обвинена, Анита Мейзер, независимо дали е добра, лоша, дали е обичана от едни и е мразена от други. Делото е изключително интересно и аз обещавам, че през тази година всяко едно интересно дело ще минава през вашия поглед. Било през погледа, моя поглед, който аз ще
намеря в кориците на това дело или ще търся и събеседници в тази връзка, но те ще бъдат извън страните по делото или по делата, защото всяка една от страните безспорно има свое виждане. Аз искам да и ще се старая да давам една обективна оценка на това, което намираме в кориците, било то на наказателно или гражданско дело с добър обществен интерес. Разбира се, накрая ще видим на какво ще се посмея с Демида. Както вече обявих в рубриката «Що е Темида днес», естествено ще обърнем внимание на това, първо, има ли бъдеще това Народно събрание, възможно ли е то да просъществува, след като има смяна на президентския екип, и какви биха били законосъобразните и конституционно съобразните действия на положилия днес клетва президент Румен Радев. Затова съм поканял нашия вече традиционен гост по въпросите на Конституцията, главният асистент от Варненски свободен университет Иван Бойков. Добре дошъл. Добре, трябва да похваля, между другото, че твоите прогнози общо взето излязаха най-верни. Даже от тези, които се произнасяха така хора, доста по-титлувани от тебе. Така че стигнахме до този момент, в който всъщност днес президента Радев се закрие и от понеделник всъщност ще имаме нов президент. Но преди да минем на този факт, нека да изкоментираме с вас. Много приказки бяха се изприказвали за това, че имаше желание от доста парламентарни групи поради уж несвършена работа или пък поради действително несвършена работа, този парламент да продължи своя живот и след като новия президент положи клетва. Какво казва закона, каква е истината, възможно ли е при тази конфигурация, която е в момента и при този цикъл от върнати мандати, този парламент да може да просъществува още дълго време? Да, това безспорно е един от прецедентите в най-новата българска история, особено в демократичната и част. Нашия опит и опит на страните, които са с по-дълга демокрация, категорично е потвърдил тезата, че и най-добрата конституция не би могла да начертае рамките и решенията на всички политически казуси, които биха могли да възникнат в политическия живот на една държава. Тази година ние сме свидетели и предната, те се съчетаха по отношение на иновативност, в кавички казано, сме свидетели на казуси, които до този момент не беше преживявала българската държава. Не се беше случвало 3 месеца преди изтичане мандата на действащия президент да възникне първо политическа, след това парламентарна криза, да се завърти парламентарната рулетка и президента, както е разписано в Конституцията, да няма право да разпусне Народното събрание и да насрочи нови избори, в същото време по Конституция да е задължен да назначи служебен кабинет. В тази ситуация президент Плевнелиев беше атакуван от най-различни посоки, от знаещи, можещи или просто критично настроени експерти и анализатори. Включително и до идея да му се иска импичмент, защо той не е назначил своевременно служебен кабинет. Но тъй като няма време, не се стигна до тази ситуация. Щяхме да бъдем свидетели на още един уникален казус. Особеното е, че в Конституцията действително е разписано само това, че 3 месеца преди изтичане мандата действащия президент няма право да разпусне Народното събрание и да насрочи избори. Той направи питане за тълкователно решение на Конституционния съд, което
му беше отговорено, че в Конституцията всичко е разписано и няма нужда от такова решение. Това всъщност само за нашите зрители, това е точка 7, алинея 7 на член 99, където е въведена тази възбрана за разпускане на парламента от президента 3 месеца преди негово изтичане на неговия мандат. Това е буквата на Конституцията. Да. В името обаче на духа на Конституцията, според мен, на интересите на обществото, президента Плевнелиев не пристъпи към така скоротечно назначаване на служебно правителство. На няколко пъти той даде анонси, че би искал заедно с новоизбрания президент да формулират и да изградят такова служебно правителство, което да реализира един плавен преход между подалото оставка и евентуално следващото законно избрано правителство. Тази ситуация задава доста въпроси, които ги няма в буквата на Конституцията, но така или иначе те се появяват. Класическият вариант за служебно правителство е, че то действа в условия на отсъстващ парламент, той е разпуснат, няма право на законодателна инициатива, защото няма кой да приема законите, не се подлага на парламентарен контрол, защото няма действащо Народно събрание и въпросът с такъв тип служебен кабинет е изчистен. Ако обаче господин Плевнелиев беше назначил такъв, всички тези въпроси щяха да търсят решение и тъй като ние нямаме практика реална в тая посока, се оказа, че или може би в Конституцията трябва да бъде още нещо формулирано, или на базата на новосъздадената практика да се търси някакво решение. Защото щяхме да имаме действащо Народно събрание и служебен Министерски съвет. И той би ли могъл да има законодателна инициатива, в каква посока, би ли подлежал на парламентарен контрол и как да се реализира той. Аналогичен, така неизживяван до сега политически момент е ситуацията в момента свързана с вашия въпрос. Може ли новоизбрания, след като стъпи в длъжност на 23 януари, президент, господин Радев, да поеме отговорността в името на, може да се каже, духа на Конституцията, да удължи живота на сегашното Народно събрание с оглед то да свърши това, което в момента е най-така назрелия въпрос, да отговори на резултатите на референдума. Една част от анализаторите казват, че трябва да се спази буквата на закона, след като е приключила парламентарната рулетка, т.е. три партии са отказали да съставят правителство, президента трябва да изпълни конституционните си правомощия, да разпусне Народното събрание, да насрочи извънредни парламентарни избори и да назначи служебен кабинет. Тук възниква въпроса, добре, редно ли е да се съобразим с суверена? Той е поискал да се проведат избори мажоритарни, при условията на два тура, да бъдат задължителни и очевидно е редно, кога да го направим това? Тоест депутатите или парламентарните сили, кога да го направят? Може би по-конкретно е това, дали президента, новия президент, очевидно стария не може да. Значи с този срок, който е вързан, че 3 месеца преди това, той, неговите, ако може да кажем така, правомощия са съвсем се ограничават, защото едно от правомощията е да разпусне Народното събрание. Възможно ли е новия президент, под каквато и да е било форма, дали заради референдум, дали заради някакви други съображения, че примерно важни закони не са приети и така нататък, да удължи и ако е възможно, доколко. Моето лично мнение е, че президента при положение, че се е изчерпала рулетката, за която и вие говорите, за формиране на ново правителство на базата на този парламент, защото той е на малко повече от половината от мандата, се от 4 годишния си мандат този парламент, според мен той не може и няма как да продължи. Неговите правомощия са точно описани и според мен това, което искат от новия президент, ми се струва, че няма да бъде правно издържано. В духа на буквата на Конституцията, да. Това е
визията, която може да очертаем, и това би трябвало да бъде политическото поведение с встъпване в длъжност. Между другото, президент Радев миналата седмица загатна, че в най-кратки срокове ще разпусне парламента, ще насрочи избори, ще назначи правителство, даже ориентировъчно, защото той пък по Конституция трябва в двумесечен срок от разпускането на Народното събрание да насрочи изборите. Ако го направи към 26 януари, се очаква на 26 март да бъдат извънредните. Да, днес във встъпването си в длъжност той каза, че настоящия парламент има да просъществува още една седмица. Това беше много интересна размяна на реплики. Да, изявление такова. Която подсказва така, че президента Румен Радев има така желание като че ли да ускори някои от процесите и вероятно от гледна точка да ги нормализира. Но само ако отворим една скоба и допуснем така хипотетично, че тези 2 милиона и половина, които са гласували, искат друга формула на избори, бъдат организирани по някакъв начин и още след встъпването и след разпускането на парламента, насрочване на избори, започне някакво, в кавички казано, искрено недоволство на хората, включително и срещу, най-напред срещу президента. Защо той не е дал възможност да се направи междувременно при него един консултативен съвет с политическите партии, ако те се разберат, че могат да дадат още един шанс на резултатите на референдума, за да се спази и закона, и да кажем с месец се забави. Няма конкретен срок в Конституцията, в който е казано, че президента трябва в едикъв си период да разпусне парламента, да насрочи избори. Това дава основание за подобни анализи и включително и искането на ГЕРБ. Никога до сега не се е случвало, отиваш си Министерски съвет да иска да се удължи живота на Народното събрание. Това, разбира се, може да бъде прието и като политическа игра, спечелване на... Аз смятам, че от президентските избори до сега и от връщането на мандатите изтече доста дълго време и ми се струва, че ако и моето лично мнение, пък и не хвала, моето да много хора, е, че ако нашите народни представители, които обитават настоящия парламент, имаха доброто желание да се съобразят с резултата от този референдум, те имаха достатъчно време, за да дискутират по него. Защото вие знаете, че първо се дадахме една много дълга ваканция, при положение, че твърдят, че има несвършена работа. Второ, по време на самата рулетка за евентуалното сформиране на правителство в рамките на този парламент, също можеха да се свършат доста неща. И според мен е възможно, е, защото аз, моя прочит на Конституцията също, че няма точно фиксиран срок, в който новия президент трябва да разпусне Народно събрание и да, естествено, с назначаване на служебен кабинет. Но според мен ще бъде неправилно, защото това правителство в оставка, може би, едва ли имаше по-често срещана дума в общественото пространство от министър-председател в оставка, министри в оставка и т.н. Като че тази оставка нещо много се раздвижи. И в тази връзка искам да попитам нещо друго. Очевидно, поне моето мнение е такова, че референдума няма да бъде решен от това Народно събрание. Така или иначе, очевидно е, че и предсрочните избори ще бъдат проведени по старите правила. Задължение ли обаче на новия парламент задължително да се произнесе по референдума и да вземе някакво решение за това? Закона изисква Народното събрание, ако референдума не е в параметрите да стане автоматично задължителен, както в случая не му достигнаха 14 000 гласа, Народното събрание да вземе решение. И тъй като настоящото Народно събрание не го направи това, те най-малкото това можеха да направят. Отговорността ще падне върху следващото Народно събрание. Как ще процедира то, те първо ще видим, то зависи от политическата конфигурация
в която ще се създаде. От всички политически партии в момента единствено политическа партия ГЕРБ демонстрира някаква така съпричастност и застава на страната на суверена. На всяка цена трябва да се изпълни решенията на референдума. В останалите политически партии се така забелязва една двойственост. От една страна те така кимат с глава и казват да, суверена има право. От друга страна ще видим как да го направим. БСП, партията, която категорично подкрепи избора на Румен Радев за президент, казва, че те имат становище и изборите да бъдат не под чиста мажоритарна система, а по смесена. Според мен и този ентусиазъм и в ГЕРБ, като че ли някакси така малко предизборно звучи, но действително те са единствената партия, която поне така открито пред обществото поддържат формулата за преки избори за народни представители. Сега какъв ще бъде резултатът от тях, никой не може да каже на този етап. Но очевидно, че следващото народно събрание ще търси решаване на този въпрос, защото според мен за една седмица такъв важен въпрос, какъвто смяна на цялата избирателна система от пропорционална в мажоритарна, ми се струва, че не е толкова лек проблем. Той води след себе си и други изменения в самия изборен кодекс. Даже ме ми се струва, че държавата ни има нужда, може би, от съвсем нов, ако се приеме този подход. Разбира се. Така че най-вероятно ще видим какво ще решат народните представители, ще видим каква ще бъде и конфигурацията на следващото народно събрание. Много неща са важни. Нека да кажем няколко думи, което ще бъде интересно. Какво представлява всъщност служебното правителство, което очакваме да ни управлява следващите два месеца и половина? Конституцията е предвидила служебното правителство като орган на изпълнителната власт, чието функции основно са съсредоточени върху подготовката и провеждането на извънредните парламентарни избори. В този смисъл добре е в това правителство да влязат експерти, хора неизкушавани много цветно от политиката, с добро име в обществото, честни, почтенни, за да могат да вдъхнат доверие в хората, че подготовката и провеждането на изборите ще бъде на основата на честността и на закона. А няма да се прокрадне някаква пристрастност и наклоняване на везните към една или друга политическа сила. Ние сме се нагледали до сега на много тарикатуци, грубо казано, при подготовката и провеждането на изборите. И всъщност една от така заявките за желанието на народа чрез резултатите от референдума е и това. Без задълбочено да са запознати една голяма част от хората с същността и технологията на мажоритарните избори в два тура, в това гласуване пролича желанието на народа в тази сфера на обществените отношения да влезе някаква нормалност и законност. Да се пресече купуване, продаване, корпоративен вод, други техники, с които същинската воля на хората се изкривяваше непрекъснато. Много хора не разбират и смятат, че служебно правителство, това е някакво правителство без правомощия едва ли не. Какви всъщност са правомощията на министър-председател, на министрите, по макар и те служебни? Различават ли се? И ако се различават, по какво се различават от функциите и от правата и задълженията на избрания нормално от Народното събрание министър-председател, от назначените от него министри и така нататък? Има ли разлика, защото хората не могат да направят ясна разлика, къде е разликата между обикновено правителство, избрано от парламента, и служебно назначено от президента? Първата разлика е в начина, по който то се форматира. Едното се избира от парламента при съответно съотношение на политическите сили и има подкрепата на парламента. Другото се назначава служебно, то затова е служебно, от президента.
така да се каже, води се правителство на президента. В този период, в който функционира служебното правителство, може да се каже, че президента разполага с цялата власт в държавата. С властта на президентската институция и с цялата отговорност, разбира се. И с властта на изпълнителната власт. Разбира се, допуска се, че държавническото отношение, освен сформирането и поставянето на някои от прерогативите на служебния кабинет, няма да надхвърли тези правомощия и служебното правителство да бъде едва ли не личен орган на президента. До сега не се е случвало подобен президент. Надяваме се, че България, извървявайки по-дълъг път в условията на демокрация, все повече се отдалечава от подобни иначе познати практики по света. Служебният кабинет няма право, вече посочихме, на законодателна инициатива, тъй като няма народно събрание и няма кой да приема законите. Интересното е, че то работи в условие на отсъствие на парламентарен контрол и така малко, ако няма самоконтрол в самия служебен кабинет, може да се окаже, че е надхвърлило правомощия, злоупотребило е с изпълнителната власт, която му е дадено, и в последствие да носи наказателна отговорност. Дай Боже да не се случват подобни прецеденти. Служебният кабинет няма право да сключва дългосрочни заеми, кредити, да подписва основополагащи документи, които ангажират цялостната политика на държавата. Ограничени са правомощията му до текущото оперативно ръководство на държавата, тъй като на всички е ясно, че тя не може да остане на автопилот. И още един интересен въпрос. Той е един зрител наш не се обади днес при по-малко от час. И пита защо президента се закрева 3 дена преди да встъпи в длъжност. Това е още една така нова ситуация в най-новата българска история. Просто се случи по такъв начин подреждането на датите. Няма нищо изкуствено привнесено. Конституцията е разписала, че мандата на действащия президент изтича на 22 януари. Тъй като се пада в неделя. Народното събрание не работи тогава. Принципно трябва да се назначи извънредно заседание с оглед на политическата конфронтация, някои други парламентарни хватки, които могат да бъдат използвани, може да се опорочи самия акт. Затова считам, че правилно се прецени в четвъртък, днес, президента да положи клетва. Петък е ден за парламентарен контрол и всъщност самото встъпване в длъжност на президент Радев ще се очертае в следните стъпки. Днес той положи клетва, произнесе първата си реч в Народното събрание, в която загадна за част от ценностите, които ще изповядва, и насоките, към които би се стремил като държавен глава. Категорично заяви, че ще положи всички усилия да изпълни конституционните си задължения, да бъде обединител на нацията, а не разединител. Препотвърди като контрапункт на много критики, които му бяха отправени, че евроатлантическата ориентация на България, членството в НАТО и в Европейския съюз са неотменими и нямат аналог, с което отговори на част от критиците си, както и даде заявка, че ще търси повече социални елементи в бъдещата политика на изпълнителната власт и доколкото правомощията му позволяват, ще се стреми към това. На 22-ри предстои той да поеме командването на българската армия. Това става с ритуал пред паметника на Незнайния войн, където най-напред действащия президент Росен Плевнелиев приема почетния караул, покланя се пред знамето, след което същия ритуал новоизбрания президент, той приема караула и се покланя пред знамето. Двамата ще произнесат кратко слово,
Последствие пак заедно ще поднесат общ венец на паметника на незнайния войн, след което ще прозвучат 21 тополни салюта, които възвестяват смяната на Дондуков, така да се каже, докато гвардейски оркестър свири химна на Република България. В следващ момент действащият президент ще посрещне новоизбрания на вратата на президентската институция, след което няколко така традиционни стъпки има. Новоизбрания и действащия президент в гербовата зала ще се направят снимка, най-напред само на президентите, впоследствие обща снимка с вице-президентите, след което се оттеглят президентите в зелената зала, а вице-президентите в кабинета на вице-президента, където в кратка среща и разговор става фактическото предаване. След приключването на тези срещи, новоизбраният президент изпраща на вратата на президентството и благодари на действащия президент и на вице-президента. Това е в неделя. В неделя на 22 в 0 часа изтича властта на Росен Плевнелиев. И от този момент започва мандата. Тоест, ако възникне чрезвичайна ситуация в 1 часа, вече отговорен за нея и имащия право да взема решение на новоизбрания президент. Да, и всъщност с тази реплика отговарям на вероятно на въпроси на зрителите. Дали с полагането на клетва новоизбраният президент вече е президент, встъпил е? Не, не е встъпил в длъжност, тъй като ще нарушим Конституцията. Длъжността на Росен Плевнелиев, т.е. мандата му изтича на 22-ри. И до 22-ри, ако се случи нещо, не дай се Боже, както е разписано в Конституцията, обявяване на военно положение и така нататък, това ще го направи действащия президент, а не новоизбрание. Добре, благодаря ти, беше изключително изчерпателен. Надявам се, че нашите зрители са останали доволни от този коментар. Аз мисля, че изчистихме проблеми, които според мен много телевизии не успяха да изчистят. Или не смееха да изчистят по-точно, защото дават повече значение на политиката, докато ние в нашето предаване отдаваме повече значение на закона. Благодаря на Иван Байков. Мисля, че ще се срещнем с вас, когато видим какъв е състава на новото Народно събрание, за да поговорим по какъв начин пък ще се формира неговата управленска власт в изпълнителната власт. Очевидно, това ще стане или края на март, или началото на април. Благодаря още веднъж. Ако той повтори сегашния парламент, мога да направя една прогноза, че есента могат да се случат нови избори. Нови избори. Избори до дупка, както каза един от политиците, не се спомням кой. Добре, благодаря ви, а ние продължаваме напред. Уважаеми зрители, днес в рубриката Новости в законодателство ще разговарим с колегата Николай Балачев на темата промени в закона за движение по пътищата. Едва ли има закон, поначало нашите закони много често се изменят, за съжаление, но едва ли има закон, който толкова пъти да е изменен и то винаги в негативна посока по отношение на водачите на моторни превозни средства. За съжаление, от увеличаването на репресивната част на закона за подвижение по пътищата, аз не съм видял нито катастрофите да са станали по-малко, нито пък пияните водачи да са преустановили зловредния си навик да управляват моторни превозни средства в нетрезво състояние или след употреба на упояващи вещества. Така или иначе обаче, поредната порция от промени в закона за движение по пътищата са публикувани в брой 101 на Държавен вестник, изключително широко дискутирани, като се изказаха и различни поводи по това, доколко те ще бъдат ефективни или не, но така или иначе те са съществени и затова си позволявам да ги коментирам с колегата пред вас. Интересното е, че със встъпването в длъжност на новия президент влизат и тези изменения на закона за движение по пътищата. Добре дошъл, Николай, в студиото отново. Добър вечер. По принцип ти се занимаваш в нашия офис с така движението въобще и измененията в този закон. Пък и се занимаваше с обжалването на актове, което никак не радва служителите на КАТ.
какво всъщност е основното? Измененията, между другото, са доста, едва ли ние ще успеем да обхванем всички, но кои са най-важните изменения, които всъщност са публикувани в брой 101 на Държавен вестник? В действителност измененията, които са публикувани в брой 101 на Държавен вестник, са доста обхватни. Има една част от тях, които така, едва ли пряко биха оказали влияние върху водачите на моторни превозни средства. Но ако започнем от началото на промените, така както са в самия закон, въведени са няколко нови забрани, които, като например това е забраната да се кара в насрещното движение на магистрала или на скоростен път. Което, между другото, е много опасно за останалите участници в движението и според мен това изменение е добро. Това изменение е добро, но и може би наистина имаше нужда да бъде отделно регламентирано, като съответно са предвидени и така едни значително по-високи санкции за каране в насрещното движение. Изрично е регламентирана забрана за организиране и участие в нерегламентирани състезания, така наречените гонки, като са предвидени както санкции, така и принудителни административни мерки, които ще се налагат както на участниците в тези нерегламентирани състезания, така и на лицата, които предоставят автомобилите си за участие в състезания. Какви ще бъдат тия санкции? Те са принудителни административни мерки, най-често са спиране от движение на автомобила за определени срокове. Мисля, че беше до 3 месеца се спираше автомобила от движение. Регламентиран е въпроса относно възможността за затъмняване на задните стъкла на автомобилите, което също до сега не беше регламентирано. Доста широк отзвук в обществеността намери въведеното изискване за задължително използване на зимни гуми или гуми, които да имат дълбочина на протектора не по-малко от 4 мм в периода от 15 ноември до 1 март. Като това е съобразено с метеорологичната обстановка в страната, както и обстоятелството, че зимните гуми имат по-добро сцепление с заснежените и заредените пътища. Между другото, тези задължения на водачите на моторни превозни средства по отношение на земното оборудване бяха разбираеми и без да бъдат конкретно оформени в отделни правни норми, но очевидно не бяха спазвани, защото най-големите задръствания по време на зимата стават именно от недобросъвестни шофьори. И ми се струва, че това е изменение, което всъщност въвежда вече конкретни изисквания и конкретни санкции по отношение на тези водачи, е добро решение. И само искам да допълня, че на любителите на гонки наказанието, освен това, което казахте 3 месеца, глобите са изключително големи. Изключително Първата високи, да. Глоба е 1000 лева, за повторност 4000, което ми се струва, че така може би, надявам се, ще въведат някакъв, ще имат някакъв възпиращ ефект по отношение на тези хора. Отделно от това Закона за изменение и допълнение на Закона за движение по пътищата бяха въведени и нови принудителни административни мерки, като най-така интересната за зрителите и на която не се обърна достатъчно внимание е тази, че ще се спира от движение МПС на собственик, който го управлява без да е заплатил в срок дължимите, наложените му и дължими глоби. И това спиране ще бъде до момента, в който глобите не бъдат заплатени. Това е още по този начин предполагам, че се цели повишаване на събираемостта на глобите, тъй като единствено
повишаването на размера им не е достатъчно, за да въздейства възпиращо върху нарушителите. Всъщност, казахте, че това ще става чрез отнемане на документите на самия автомобил. Да. Защото от своя страна пък управляването на автомобил без съответните регистрационни документи, т.е. голям малък талон и съответните технически характеристики, в смисъл минаването на технически преглед, подлежи на отделна санкция и по сега действащия закон за движение по пътищата. Ще има ли някакъв срок все пак, в който водача, който е извършил нарушение, да може доброволно да изпълни задължението си по срокът за плащане на въпроси? За доброволно плащане на наложените наказания е 7-дневен, така че в този срок, след налагане на наказанието, водача следва да заплати глобата. Смятате ли, че нашите служители на КАТ са достатъчно добре оборудвани с необходимата техника, за да могат да бъдат прецизни? Не е ли малко преждевременен този текст, след като от изявленията, които се чуваха от тези, на които ще бъде възлаган този извършването на това принудително спиране от движение на моторните превозни средства, че все още не са готови с тези таблети, за които толкова много се говореше, и няма ли да възникне спор между водачи, това платих, не платих, по какъв начин на този етап ще стане, след като на 23-ти влиза в сила проверката на това? Значи ли, че водача трябва да се носи квитанцията, за да доказва, че е платил глобата, щом все още няма такава цялостна национална информационна система? Така излиза, защото когато се правят и плащания, глобата може да бъде заплатена по банков път, а тя докато бъде отразена в системата, може да мине изключително дълго време преди да бъде отразена в системата, и хората ще бъдат принудени да ходят с квитанциите си, докато тази система не заработи. И аз мисля, че тук като че ли има нещо, което не е доизпипано както трябва, все пак спираното от движение на едно моторно превозно средство, то може да бъде не само лично, то може да бъде фирмено, което да се върши работа, ще бъде така предмет на съдебни спорове най-вероятно, за което ще трябва гражданите своевременно да апелират за търсене на своите права. Няколко думи да кажем за тези санкции, които са свързани с употребата на алкохол. Какво е положението при тях и какво става с документите, включително и с автомобила, чийто водач всъщност е управлявал след употреба на алкохол? По отношение на употребата на алкохол, с последните промени в Закона за движение по пътищата беше направено една диференциация в наказанията, като бяха въведени две категории нарушения от 0,5 промила алкохол до 0,8 промила алкохол сега вече се налага наказание твърдо в размер на 6 месеца лишаване от право да управлява МПС, както и 500 лева глоба. А от 0,8 до 1,2 промила алкохол наказанието е лишаване от право да управлява за 12 месеца и съответно 1000 лева глоба, като при повторно нарушение глобите са в двоен размер. Като наред с това е предвидено и налагане на принудителна административна мярка, спиране на автомобила от движение, като с промените в закона беше въведена и възможността дори ако лице, което не е собственик на автомобила, го управлява, употребило алкохол, отново да бъде наложена тази принудителна административна мярка на собственика, който е предоставил или е допуснал автомобила да бъде управляван от лице, което е употребило алкохол или наркотични вещества. Как ще бъде установено този факт, че има все пак някаква умисъл в действията на собственика на автомобила,
ако примерно той го е дал на свой работник да го управлява, нали, през деня, пък той се напил вечерта, продължил да го кара. Някак си и тук ми се струва, че нещо не... Този период, че ли подлежи на... Този факт, че ли подлежи на доказване и може би ще бъде една от брънките, с които ще има много съдебни спорове в тази насока. Да, най-вероятно, както и досега, от органите на МВР ще налагат наказания, а след това съответният собственик на МПС ще следва да доказва противно на правилата на наказателния процес, че всъщност не е извършил вмененото му нарушение. Въведено едно ново понятие, съобразно преходните и заключителни разпоредби, нов водач. Какво представлява новия водач всъщност, като това и какви са неговите права, съобразно тези изменения? Когато беше внесен проекта за проектозакона за изменение на закона за движение по пътищата, се въведе и понятието нов водач. Това е водач, който за пръв път получава свидетелство за управление на МПС. Като от всички предложения, които бяха направени тогава в проектозакона, остана единствено това, че за първите 24 месеца от получаване на свидетелство за управление на МПС, новият водач ще има 2/3 от контролните точки, които имат останалите водачи. А иначе беше предвидено да има диференциация относно това с колко алкохол, за по-ниски нива на алкохол, с който може да кара новия водач и така нататък, но те така или иначе не минаха и остана единствено това по отношение на размера на контролните точки. Може би трябва да добавим само, че във връзка с тази санкция по отношение на хората, употребили алкохол и снемането на номерата, че все пак закона дава възможност превозното средство да не бъде оставено на пътя, а да може правоспособно неупотребило алкохол лице да го транспортира до най-близкото място, където би, може би ще бъде съхранявано. Има ли още нещо интересно, което се заслужава нашите зрители да чуят във връзка с измененията на закона за движение по пътищата в последната му редакция? Може би единственото друго, което е интересно, е отново се повишава размера на глобите за каране с превишена скорост, като се повишават тези за шофиране с повече от 30 до 40 км, от 40 до 50 и над 50 км в час, като се увеличава двойно размера на наложените наказания. Тоест, такива водачи като мен, които обичат да шофират по-силничко, очевидно ще трябва да плащат и по-големи глоби. Действително, в параграф 32 числата са точно двойно увеличението. Така че, уважаеми зрители, гответе се, тези, които обичат като мен да шофират по-силно и по-бързичко, като имайте в предвид, че шофирането с по-голяма скорост на населено място, наред с глобата, води до себе си и до лишаване от правоуправление. Ами мисля, че това бяха основните изменения, които трябваше да споделим днес с зрителите на предаването. Уважаеми зрители, надявам се, че коментара беше интересен за вас. Все пак хубаво е, тъй като измененията са доста. Тези особено, които практикуват професията на водач или тези, които управляват моторни превозни средства ежедневно, хубаво е лично да се запознаят с тези изменения. Най-вероятно те ще бъдат публикувани и ще намерят своето място в новото издание на Закона за движение по пътищата. Все пак измененията са съществени. Отделно от това, когато стане дума и оспорвате някакъв факт, добре е да се допитате до компетентен юрист, който се занимава с тази материя. Ако сте решили, че сте в правото си да платите или да не платите, да си върнете книжките или да не я върнете, или да си приберете моторното превозно средство обратно. Благодаря на колегата. Благодаря. И ние продължаваме напред.
Във връзка с измененията на закона по движение по пътищата съм приготвил два анекдота за служители на КАТ. Картаджия вижда полугола моториска без каска да управлява своя мотоциклет. Спира я, разбира се, и се обръща с традиционните въпроси. Имате ли книжка? Не, казва русата хубавица. Имате ли аптечка? Не. Е, госпожице, само с един триъгълник няма как да отървете фиша. И втория анекдот. Катаджия дебне на паркинг пред един ресторант. Излиза голяма пинала компания и всеки един от тях се качва по автомобилите с идея да запрашат за домовете си. Катаджията избира един, който е най-клатушкащия се, който едва върви и с мъка отключва и влиза в автомобила. Разбира се, отива към него с апарата и му казва: проверка за алкохол, духайте. Духа въпросният водач, катаджията гледа изумен, апарата показва нула. Обръща се към човека и казва: но това не е възможно. Вие едвам се качихте в колата. А, господин полицай, това е... днеска е моя ред. Аз съм човека, който отвлича вниманието по отношение на другите. С това нашето предаване за днес завърши. Желая ви приятна и успешна вечер!